направим, ако трябва да бъде точно един експеримент. И в хода на разговорите всеки може да каже своите впечатления от защо е тук, какво точно опитва да направи. Има едни прекрасни дечица, тук вижте ги. И можем просто да се опитаме да обясним защо сме тук, а не само да говори един човек. Пенка, я се обърни да те видим тук. Това е едно от децата тук на нашите приятели от Черпан, които идват като наемни работници да ни помагат. А иначе основната част от Розобера все пак я правим тук група ентусиасти, които са част от кооперацията Розова гора. Има от всички точки тук на България. Има от Свещов, от Пловдив, от София. И като цяло, нали, това е един експеримент. Опитваме се да чрез Розобера да покажем нещо, че розата е едно свещено растение, което има голямо значение. И не бива само да се използва за парфюмерия, а може да се използва и в лечителската практика, и като храна също. Получава се един чудесен конфитюр. Просто в момента крайно време е българския народ да обърне внимание върху това свещено растение, а сега в момента очевидно има нужда да го кажем това нещо, тъй като само за сведение изкупните цени са по 1,30, което при един анализ показва, че за този, който бере розите, ако той ги е засаждал, абсолютно нищо не остава. Ако е обработвал земята и е положил усилия да бъде както всичко трябва да бъде. Тоест, прави се един скрит опит да се унищожи розовите насъждения в България и това е от доста години. Но тая година просто е катастрофално и ми се струва, че са минали всякакви граници с тая свръхниска изкупна цена. В момента на розобирачите, които са цигани, се заплаща някаква съвсем нищожна сума от 50 стотинки на килограм. Вие сами преценете кой българин може да бере за толкова малко. Но като цяло розите трябва да се отбират, а не да се оставят да окапят, тъй като те могат да се превърнат в ценна суровина, лекарствен продукт. Господин Емил Мазов, който е член на кооперацията, доказа със своя еликсир на авицена, че неговият лекарствен продукт просто е уникален. Той след време може да докаже своите свойства в лекуването на туберкулоза. Това е от самата роза, от самите розови цветове. Също така, като храна, не трябва да се забравя, че розата също е удачна. И най-накрая вече да се има предвид, че розата е и за парфюмерията. А то сега в момента всичко започва от парфюмерията и като че ли свършва с това. Трябва да се знае също така, че райони, в които има розови насъждения, тук господин Изволски ще каже няколко думи. Нека да му дадем думата, че така само един човек да говори. Розата наистина е едно изключително растение и не напразно е царицата на цветята. Освен това, което каза до сега Стефан, мога само да добавя, че тя е изключителен чистач и санитар на природата, може да се каже, и то за земната. Розата чисти аурата и на долините, на равнините. Значи прави халото по-светло, по-чисто и по-ясно. Всичко това, което го е замърсил човека и по някакъв начин, със своята ниска степен на съзнание, тя се опитва да го изчисти с красота и с аромат. Всеизвестно е, че по планинските върхове също има едно растение, чистач, който се грижи за тях. Това е, пък да кажа, царицата на подправките, това е балканската чубрица. Не напразно, където има балканска чубрица, а тя расте по стръмни скалисти места, тя омекотява нещата и чисти върховете. Значи розата чисти долините и равнините, чубрицата чисти върховете. Розата, освен това, има не само онова физическо въздействие върху човека, но има и това психологическо въздействие. Какво искам да кажа с това? Някога не е имало български дом и българска къща, в която да е нямало гюлтендафил. Защо?
Стопанката се е грижила винаги, за да се стигне до бялата спетната каштурка, която е в дъното на двора, по една прекрасна алея, и от двете страни на алеята, на пътечката, е имало цветя. Тяхното многообразие е изключително и всичко това може да го научим от българския фолклор. Какво е предназначението на розата и на розовите храсти, специално на тази ароматна роза? Той е гюл, той е трендафил, за който се пее в много народни песни. Той е омиротворител. Той създава мир и хармония, най-вече в душата на човека, не само със своята прекрасна визия. Розата наподобява, преди да се разтвори наистина на човешко сърце, а и със своя аромат, който успокоява човека. И го успокоява на ниво не само външно, а и душата. Значи, когато се прибира стопанин и дори той колкото и да е ядосан и мисли да се отнесе не толкова добре с своята половинка, своята невяста, докато мине само по алеята между цветята, те го омиротворяват. Той става спокоен, тих и влиза вече с друго настроение в къщата, макар че е влязъл или е дошъл, за да се скара. Това е, тъй като розата чисти душата на човека, а има цветя, които чистят мисълта му. И те не са малко. Те са описани в езотеричната и окултната литература и сега не му е времето да се спираме на тях. Опитът, който прави кооперация Розова зора, това е да се създаде едно колективно съзнание, мога да го кажа и абсолютно на ниво, за един съвсем нов вид на общуване. Дори Богомилската община не е била толкова съвършена да общува, макар че е имало нещо подобно и тя е първообраза на тая кооперация. Общуване по сърце. Или може да се каже още живот чрез любов. Това е, всички знаем какво се приближава и какво иде. Иде новата епоха. Написаното в Библията Новото небе и новата земя, това е новата епоха, която е епоха на любовта. И от времето на насилието, на омразата, на ненавистта между хората и на разделението между хората, се върви към единение, към приятелство и братство. Който мисли, че сам ще може да се спаси със спасителния пояс, няма да може. Той трябва да се спасява обязателно с колектив и то с колектив, като му е приятно да общува. Това е общуването по сърце и душа. И това е живот чрез любов. Знаеме кои са принципите на Вселената, основите. Това са любов, мъдрост и истина. И ако ги спазваме, всичко върви гладко и добре. И този преход, за когото непрекъснато се говори, слушат си и бивалици, и небивалици, има и някои доста точни прогнози, но никой не знае за какво става въпрос, в крайна сметка, освен за това, че става промяна на човешкото съзнание с една изключителна трансформация, за да се премине наистина от една епоха на острота към една епоха на милосърдие, на братство, приятелство, грижа за всеки човек. Значи това са трите принципа, още които ги е донесъл ги е на земята Спасителя. Да обичаш Бога, накратко казано повече от себе си. Да обичаш ближния, поне колкото себе си, и да търсиш съвършенството непрекъснато, да се стремиш към него. Това е и тази трансформация на съзнанието се усъвършенствана. От епохата на омрази, на войни, на кръвопролития и всякакви негативи на човечеството до сега, да се премине към епохата на любовта. Това е преходът. И затова и розата, и този колектив на Розова зора работи. Ние се очакваме на това, да ме докарат компания работа. И заедно с двамата юнаци. Много, когато се